Здравейте! Ако все още си спомняте влога, домашния влог, въпреки че не съществува от много време, опитвам се да го възродя. Това не е точно дома ми, това е любимия ми зимен пейзаж. Когато е зима, се чувствам винаги от дома. И много обичам да чета. Затова сега ще ви препоръчам една книга, която е много подходяща за този сезон. Действието се развива в 10 век в Норвегия и, разбира се, при викингите. Това е Такачката и Кралицата вещица, книга на Дженевив Горничек, авторка, която просто обожавам след дебюта и Сърцето на вещицата. Сърцето на вещицата беше за друга вещица, за съпругата на Локи от скандинавската митология. Тук имаме съвсем различна вещица, която е историческа личност и кралица на Норвегия през 10 век, Гунхилда. Гунхилда е героиня на много викингски саги. Тя е прочута в тяхната култура, но това води до страшно много противоречия в сагите и в страшно много различни факти за нейната личност, взаимоизключващи се, между които Дженевив Горничек е имала възможността да се избира най-спокойно и да вземе точно това, което най-добре работи в нейния свят и в нейната книга. Тази авторка толкова много си пада по викингите, че дори докато е писала тази книга, е следвала в Исландия скандинавска история и скандинавски науки. И това може да се види в романа по пълноценния начин, по който е описала викингите и тяхната култура, техния бит, техните обичаи. И е успяла да направи романа наистина доста пълнокръвен. Нещо, което особено много ми хареса в романа, е магията. Горничек развива своя собствена магическа система, разбира се, с скандинавски руни, с мотиви от приказките, от историите на викингите, в която вещиците, които са в този роман, които са не е само една вещица, се бият помежду си с магия по доста интересни начини. Аз по принцип, когато чета фентази, обикновено са ми по-интересни магиосниците, не толкова вещиците. Тази книга разбива това клише за собственото ми читателско клише, отива на пух и прах, защото вещиците са изключително яки. Просто са разкошни, начина по който воюват помежду си, начина по който пророкуват и си общуват с духовете, начина по който се общуват с боговете е доста интересен. Така че огромно браво за магическия свят и просто тази писателка всеки път ме смайва колко е яка. Другото много готино нещо на книгата са героите, защото Гунхилда е само една от героите, както се сещате. Другата, Такачката, лечителката, нейната приятелка, дори по-готина. Понеже Гунхилда е доста опърничава и доста често допуска грешки заради тази си опърничавост, докато Одни е много по-кротка, но също така изключително болбена, въпреки че на пръв поглед не й личи и въпреки че не много обича да си бъде вкъщи от дома, да лекува хората и да помага, тя е готова, когато се случва бедата и нейната сестра е поробена и отвлечена и някъде в неизвестност, да се хвърли с главата надолу, да пътешества, да рискува, да прави всичко, за да спаси своята сестра. Другите герои, крал Ейрик, Халдор, вражеския, разните кралици, крале, другите вещици, които въпреки че са противници, също ми бяха доста интересни да чета за тях. Като цяло, Горничек отново изгражда невероятно готин свят. Този път не стъпва толкова върху митовете, където в скандинавската митология са едни истории, които тя интерпретира по различен начин и всъщност Сърцето на вещицата ми е най-интересният прочит на скандинавските митове, на който съм попадала. Тук разказва една доста по-различна история. Книгата е напълно завършена и въпреки това остава в мен надежда, че ще има продължение или по-скоро друга книга в същия свят и с тези герои. Стискаме палци, а до тогава ви пожелавам приятно четене.